към първите реакции и коментари на властта. Новината за атентата за минути стана тема номер едно в парламента. Не смятам, че два дена преди балотажа е най-подходящата среда за политически оценки. Имаме силно очакване да има официална позиция на специализираните органи и този случай да не повлияе на свободната воля на българските граждани. Това, което се случва, връща България в уния години мутренските. Очевидно е, че има връзка с цялостната обстановка. Очевидно е, че бдителният гражданин и неговите приятели, които днес са на власт, са част от това, което беше в България. Отклонява вниманието от най-големия въпрос. Как се провеждат избори в България? Как се убиват демократични традиции, демократични практики? Нали сме наясно, че това са най-нечестните избори и явно това трябва да остане на втори план. Въпрос на предозиране на наркотика, да ви кажа. Ими смисъл, те е повечето са надурсани, когато ги правят престъпленията и за тях няма ден, няма нощ. Отвратително е, че това става в България, че това става сега, нали, в 21 век. Каквито и да било проблеми, не могат по този начин да се решават. Това са африкански подходи, маниери за решаване на противоречия.